център на моя доклад ще бъде работата на моя център, който е в областта на раковите изследвания, а също така и в областта на стволовите клетки. Напоследък има бурно развитие в тази област. Сега имаме възможност да препрограмираме клетки. Как също препрограмираме компютри, да накараме една клетка да изпълнява други функции. Това е особено важно за такива клетки, които не могат да се делят като сърдечно кардиомиоцитите, клетките, които изграждат нашето сърце. Ние се раждаме си малки сърца с определен брой клетки. То нараства благодарение на нарастването на обема на отделните клетки. Проблема е, че то регенерира много трудно. Ако някой разбие някои от вашите сърдечни клетки, оставате се с толкова клетки по-малко. И се нуждае от трансплантация. Ние намерихме начин да препрограмираме кожни клетки в сърдечно-съдови клетки и да изграждаме изкуствени сърца, които сега използваме за опити, а в бъдеще се очаква те да бъдат използвани за трансплантации. Това зависи от развитието на тези технологии, което много бързо обикновено се изненадваме в очакванията си. Неща, които аз като млад смятах, че никога няма да се случат, се случиха много бързо. Като, например, секвенирането на човешкия геном, което никой не очаква, ще стане толкова бързо и ще става толкова евтино. Първото секвениране беше 2004 година и знаете, струваше милиарди паунди. А сега секвенираме геноми за половин ден на стойност от $1000. Тоест, това вече може да се използва като диагностика и революционизира медицината и медицинските науки. С огромни приложения в диагностиката, в клиничната практика също. Рак е едно сложно заболяване, тъй като то не е причинено от външни биологични причинители, а това е мутации в нашите собствени клетки, които ги карат да се делят без контрол, да метастазират и в крайна сметка това води до гибелта на организма. И борбата срещу такива вътрешни врагове е много трудна, защото разликата между нормалната и ракова клетка е много често две мутации или няколко мутации. И трудно е да се намери лекарство, което да запази нормалните клетки, а да убие само раковите. Лесно е да се убият раковите клетки, въпросът е как да запазим нормалните делящи се клетки. Но пак, благодарение на геномните технологии, ние вече имаме подробна картина какво точно е сгрешено, така да се каже, генома на раковите клетки и можем по един рационален начин да дизайнираме лекарства, които да причинят смъртта единствено на раковите, но не на нормалните клетки. Това не беше възможно преди 5 години, понеже ние не знаехме точните молекулярни причини. А без да знаеш молекулярния механизъм на заболяване, можеш да разработваш рационално лекарствени вещества. Разчиташ се на случайен ефект, да се сканират безбройно много вещества и да случайно да попаднем на това щастливо вещество или комбинация от вещества, които да... Но в последните няколко години вече лекуваме, като казваме рак, разбира се, това са над 300 заболявания. Това не е едно, различни комбинации от мутации водят до различни ракови в различни тъкани органи. И тук говорим за дефиниран подход към определен вид рак и към определен човек, или така наречената персонална медицина, персонализирана медицина, защото ние всички сме различни, имаме различен геном, по различен начин реагираме на едни и същи стимули или лекарства. И е много важно да се определи точно видът рак в този случай и точно генома на човека, който се третира с лекарства, защото при един същ рак, но двама различни пациенти биха отговорили различно на едно и също лекарство. И на това единствено стана възможно последните няколко години, когато стана възможно бързо и ефтино да секвенираме геноми. В България също има няколко места вече секвенатори в Българска академия на науките, в Медицинската академия, Медицинския университет. И тези технологии ще навлеят много бързо. Това, което се смятахме, че е научна фантастика преди 5 години, вече е реалност. Да, точно на тази цена от $1000 секвенирането е достъпно за диагностика. И имаше една карикатура, че след време хората ще ходят в библиотеката с USB стик, като този, например, който аз нося. Един геном е на 3 гигабайта. Този USB стик може да събере 10 генома. Ще идат в аптеката, ще го подадат на фармацевта, ще кажат, това е моя геном, това са моите заболявания, искам лекарствени вещества, специфични за моя геном, за моя организъм. И това, което сметахме, че е фантастика при 5 години, сега благодарение на бурното развитие на тези технологии, геномните технологии, на стволовите клетки, е реалност. Не беше възможно при 5 години да мислим за дизайн на човешки сърца. За съжаление, нашия организъм не е перфектен в това отношение. Който го е дизайнирал, не е искал да живеем прекалено дълго. Ние, даже един обикновен черви може да регенерира много по-лесно. Или кущер. Докато нашите вътрешни органи при повреда много трудно регенерират, особено сърцата. Но сега ние може да, така да се каже, да произвеждаме резервни части, резервни органи, които
са дизайнирани за специфичен човек. И се отхвърлят проблеми с отхвърлянето, имунологичната несъвместимост. Както казах, и това стана благодарение на опита и на напредъка в развитието на технологиите, свързани с стволовите клетки. И това, че можем да препрограмираме клетки, изпълняват различни функции. Защото всички клетки в нашия организъм имат един и същ геном. Те са компютри, които имат един и същи програми на тяхния хард драйв, но използват част от тях. 20-30 хиляди програми на човешкия геном, така образно казано, използват се само 1000 от определен тип клетки, затова те изглеждат толкова различни. Но ние можем сега да включим или изключим програми. И една клетка е достатъчна, за да се възстанови който и да е орган в човешкото тяло и даже организма като цяло. Но, това, което сега звучеше като научна фантастика, вече е реалност. И тези неща ние ще дискутираме на този конгрес, заедно с колеги от целия свят, с българските учени. И се надяваме до нови идеи, нови колаборации и нови приятелства.